Защо направи дете? За да усетиш магията на родителството. Да дундуркаш някакъв вързоп, който ти цапа кожения салон. Жалка картинка. Наследникът не е семейство. Наследникът е инвестиционен проект с висок риск и дългосрочна възвръщаемост. Той е твоят личен пенсионен фонд. Ако на 15 години още не знае как да ти умножи капитала, ти не отглеждаш алфа. Ти отглеждаш планктон. Отглеждаш амеба, която утре ще ти иска пари за наем в Люлин, вместо да ти купи къща в Бояна. Спри да му купуваш играчки. Купи му акции. Подлагай го на стрес. Стресът е горивото на шампионите. Или тренираш хищник, който утре ще управлява твоята ловна територия, или на 70 ще мигаш като мишка в трици и ще чакаш държавата да те спаси. Проектирай бъдещето си. Сега!